Tuitka, ne Tuitka. Tuitka, šta će izjedeš tu kletu? Tuitka. Tuitka, ne dej. E tu baby pajče. Tuitka, ne. Tuitka. A tka bro, Tuitka bro. Ще стане ли барка от тебе? Не яш бе, не яш бе, по-що ти купиме кренвирш и не яш. Усеща се като минус 4. Перфектно време за щука. И за капо. Едно време. Пожелайте ни успех. Да наподем поне някоя риба, независимо от големината. Надяваме се да е трофейка. Но нищо не се знае. Може и да пием капучино. Аз предпочитам лате, но и капучино ще пия, не е проблем. Стига да съм на водоема. Бяхме му измръзнем колата, защото ще ме домръзе, да ходим до гаража, бата, че трябва да ходим 200 метра пеша. И викам, оставим я пред нас. Е. Ма си с такова. Какво? Еми, на раменник. На раменник? Трябва да си на раменник. Е, седи ти камерата на рамата. Е стъклен. Гледай какво става. Спира ли? Е, тук се е размразило, ама там беше лед. Там беше лед, вчера лед. Тук на кръстовиш. Преди да тръгнем, трябва да фанем поне едно штучи. А, полицейски джипар. Един сладур се е озовал, не знаем как по средата на реката в едни папури и не може да излезе. Сега ще се наложи да му правим спасителна акция. Това, че трябва да минем по някакъв начин от другата страна на реката, възможно най-бързо да не пропадне. Ей, Ники! Чай да се пробвам да мина от тук, бе. Не. Тук ми е малко дълбоко на мене, но ще се опитам по-бързо. Понамокри се малко. Дали е малко, не знам, ама ми са ми мокри краката. Температурата е минус. Катък ще се щупи. Чин, че паде. Това мисля, че ще свърши работа. Хора, хора! Ева, момче! Браво, Шерко! Туне, Нептуне! А, то е момиче, бе. Пуска зверски, ама я постигнах леко. Но е голема риба, брат. Не си си въобразил. Не съм, не съм. Много голема риба. Рибата, знаеш. Това е поне 2 кила риба. Много хубава. Това е миналия път и усетих само. Много е голема, човек. Много е голема. Мисъл, пая риба. Нищо общо с оная къде извади миналия път. Оная е малка с ръвен с тази. Според мен ме е видел. А аз я поднах лекинко. Мисъл, само я повдигнах.
първата штука. Удар на Понтер 78. Първия пайк си. Ей, бе. Древен. Но какво се прави? Беше брутално. В смисъл, видях я как тръгна по воблера. Супер штучи. Хварахме и първата риба за деня. Преди малко обаче брутална штука. Може би към 2 кг и отгоре. Само захапа воблера за последната тройка. И изправи тройката. Повдигнах я буквално в краката ми. Беше наистина хубава риба. Тази е доста дребна. Изгубихме сигурно един час в спасяването на кучето, но то е добре и ние е супер благодарно и идва и ни плаши рибите, ходи с нас през цялото време. Е, това беше първото пайкче, което извадихме от водата на онази риба. Ще я търсим пак на връщане, дано имаме късмета да ви я покажем, хора, защото беше брутална риба. Ако това видео ви кефи и канала ви кефи, не забравяйте да се абонирате, ударете камбанката и натиснете опцията да получавате всички нотификации. Айде да върнем тази штукичка във водата. см пайкче на метъра за бяла. 40 см штукарския ще го извадим вече за над 60 см риба. Айде, време е да те върнем обратно, пайкунче. Плавно ще те слайднем. Хоп. Право във водата. Пробваме дали има още някой, освен та много агресивна за пойнтера. Видях я в края на вира как се спусна. Да видим дали има още някоя там. Както пробвах кленчетата, взе, че излезна още една. Още една излезна. Мислих си, че ми удари клен този път, защото хвърлях кленски воблер. Обаче си излезе тук. Явно го е лапнала доста добре. Тя е с 5 см по-малка, 35-ичка. Помислих си, че ми удари клен, понеже сложих кленски воблер. Обаче не, още една штука от същия вир. А и тая си ходи. Интересно, явно няма кленове. Обаче е пълно с штуки. Сега се активизираха, преди малко бяхме капо. Защото се занимавахме с туичка. Явно тук зимуват. Сега ще им сложа нещо по-голямо. И се надявам да ми удари някой. Някой хубав клендак. Или штука. Ще им сложа им фиш огромен. Да проверя вира за някакви огромни риби. Защото покрай тия малките обикновено зимата. И штуките се групират в един вир. Това съм го забелязал от няколко години. Харесват си един голям вир и в него се групират малки, големи, всякакви. Особено сега като още малко им остава и почват да фърлят хайвера, влизат в забрана, се групират и малките са мъжкарчетата. Голямата е женската. Сега ще сложим един 16 см силикон. Да проверим за какво става въпрос. Ево, Ники звъни. Ето, че имаме штучка. Пу! Яй-яй! Леко, бе! Удари на мъдир. Ало, какво става, братле? Изчуплих една. Ма пак малка. Еми, да, малко по-голема от нормалните, ама малко по-малко от тази 45-ицата. Аз фанах една 40-ка и една 35-ица.
Браво. На едната на Кленски воблер, другата на Pointer 7-8. Аз на Мъд Дигъра. Явно на Мъд Дигъра ли е ковна? Да, бе. Луд. Явно, с пропадането. Явно е сега се активизират, братле. Да, с пропадането, бата. Ага. Но това вирче, дето една фанах и една ми се качи. Да, да, твоето си вирче. Те са същите риби. Добре, брат, аре, аз след малко идвам, ще пометна тук за нещо големо, искам да пробвам. Добре, аз ще пробвам и вирам тук малко по-надолу, по-към тебе. Айде, да айде. Айде, да просто ви, айде. Туичка, не туичка. Туичка, ще изядеш тук лето. Туичка, туичка, не дей. Ето, бейби, пайкче. Туичка, не, туичка. А така, браво, туичка, браво. Ще стане и барка от тебе, не яш бе, не яш бе, по-що ти купиме кренвирши, не яш. Едно бейби пайкче, за малко туичка да го клъвне обаче. Айде да го връщаме. Така го засекох с пойнтера. По принцип на 7-8-та така го ковнах, че пак го метнах зад гърба си. Но и този път не можахте да го видите, понеже рибата е лека. И не мога да се засече и директно да изстрелвам над, зад мен, като окле. Тя не мога да захапя мъд дигъра. Ма видя ли откъде дръпнах? Бе, оттам от улейчето. Да, бе, оттам от улейчето. Да, бе, оттам от улейчето. Отпред на това. Отпред на човека крака. Е, тук фърляли. Много тичаш напред. Тичка! Тичка! Ела тука! Още една на Pointer 7-8-та. Пак такъв размер. Направо смилация. За съжаление само дребни. Това е... Тая ми е четвърта. Ще сложа още по-голям Pointer. Ке, ела тука! Тич, тич, тич! Туичке, ела тук, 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 кучи, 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 ела туичке. Кле, 20 санта, решите му бръкнете в устата, защото ви мързи да вземете клещите. Може да ви разкърва ви. Как ме е разправо, бебе штучи. Това го направи штуче. 20 см, представете си какво може да ви направи. Огромна штука. Може брутално да ви разкъса. Има хора, които са ходили с шелове. За шелове в болницата от разкъсване от штуки. Какво става с водачите? Буквално този пък тотално е замръзнал. Ето и този. Общо взето, това се случва. Яко замръзване на водачите, нито баристол, нито нищо не помага. Просто си е кучистот. И влакното така е много лесно да се скъса, да знаете. Ей, тая беше хубава. Тая беше 45-ичка. Ей, много ме е яд, момче. Та беше хубава риба, видя ли? Готина, да. А? Да, да. Та беше симпатяга. Беше си кандидат тук. Да, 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 да. Обаче добре разцепи тук водата. Претупваш ги, аз ти казах. Бързаш. Та беше добра. Общо взето, къде сме фащали, примаме една штука, значи виж има понеколко. Не знам тая, а тая знаеш колко е интересно, тя взе под силикона и го поведе. И аз хубаво е разнах, ако искаш ела ти сложа такъв жив атрактант. Виж аз как си таковам воблерите, с кръвчица, затова ми кълбе. Кой ме тъмен, нали? А? Екстрим, па виж аз съм скаки. Значи или са близо до брега, до Папура, или в средата, ако имат някакво укритие. Е, тая оттам не изчоплих. Е, от е там. Тя си лежи в Папура.
А? Не бе, явно предишната е прегризала това и дръпнах съвсем леко и ми се скъса силикона. Его е там. Ей! Браво бе! И ето как магията стана. Сяк си спасих фиша. Да бе, братле. Понеже си скъсах ловото и сложих само слайдера да играе ролята на тежеста. Така мога ми удари и штука почна помежду другата. Спасих си го със сех. Куче, бегай от там бе. Какво време ловим штуки ние? Хопс, хопс. Лед. Туичка все още е с нас. Поисъхна. Обаче и се играе. Изобщо не усеща студ това куче и супер много му се играе. Туичка! Ела тука, Туичка. Кажи здрасти на камерата. Приключваме риболова, хванахме 5 щуклета. Една голямата, дето на Ники му изяде миналия път, воблера ми удари на мене. Обаче се закачи само на едното живо на тройката и изправи куката. И пак се измъкна. За пореден път ловихме предимно писалки, но поне направихме едно дело, спасихме туичка. Е, там още тича с нас. През целия риболов за благодарност. Си върви с нас. Е, това са, ето я. Туичке, туичке. Е, туичка. Това са кучетата, поне са благодарни. Не забравяйте да се абонирате. А, тук що видях 4 хлапака, които питаха кучето ваше ли. Викам наше. Ако искате го взимайте. Им казах, че ще кача клипа в YouTube. И 4 бързи абоната тук, спичовете. Така че, щупете с край бутона. Ударете към банарията и я настроете така, че да получавате всички нотификации. И следващия път вече ще извадим тази голяма штука, която ни избяга вече втора седмица. Уф. That's all, folks.